Какво става, хора? Аз съм Алекс и днес ще играя Subway Surf. Както виждате, аз играя през Google. Не искам да си я тегля, защото ще ми дърпа много място в телефона. А в Google ще играете без да си я теглите и да чакате да се свали. А за нея ви трябва само интернет. Нищо друго. Само интернет ви трябва. Влизате, пишете Subway Surf на английски и цъкате на иконката и почвате да играете. Вижте аз колко много пари съм събрал. Имам един ключ, парите са ми 17097 лева. Не знам какво е това число, не сме го учили в училище. И да почваме. Силно, че чудите за какво е тая огнена топка. Сега ще ви покажа. Само да избера някакво подходящо място. Така, цъкам огнената топка. 3, 2, 1. Видяхте ли? Тръгвате да летите. Опуснах един подарък. Там може да се движите нагоре. О, накрая ви чака изненада. О, значи това е било. Мале, как ги събрах? Вие чувате ли звука на магнита? Заслушайте се. Но той вече магнита ми свърши време. Играе тази игра от доста време. В другото видео, хора, ще играем Uno карти. Не знам дали сте играли тая игра, но ако не знаете как да играете, сигурно като влезнете в Google и си пуснете играта да я играете, ще ви изпише опътване. Не знам. Аз като съм я играл, не ми изписваш. Ще ви покажа в другото видео. Подарък. Ако бях взел иония, докато летях и го пропуснах, и сега ще съм имал 2 подаръка. Ай, как ще шибнах. 500 лева. И парите вече ми станаха 17800 лева ли е това, да знам, евро, май. Трябва полицайче. Моя полицая полетя. Декви как беше тръгнал заедно с мене. Ето е много готино с този мост. Пишете в коментарите дали ви е харесало видеото. И ако нещо не разбирате на играта или имате някакви въпроси, пишете в коментари. Ще се пробвам да скача тук.
Не можа. Това е последна игра, дето играя. Последен рунд. Имам още един рунд да играя и той е видеоклип приключва. Всеки ден в 10 часа ще качвам нов клип. Така че до утре в 10 часа, утре в 10 часа ще ви чакам отново. О, тук има ключ. Вече имам 2 ключа, хора. Така е много готино при този мост. Като дойда при него се чувствам все едно съм заслужила. Но ако сте с сноуборд, ето вече съм с сноуборд и се блъсна в влак. Не. Какво ми стана с сноуборда, бе? Получих 3 сноуборда. Ако сте с сноуборд и се блъснете във влак, става това. Това ми е последния рунд и се надявам да стигна далеч. Това беше видеото, хора. Абонирайте се с камбанката, да лайкнете видеото и пишете в коментарите дали ви е харесало. Ако имате въпроси, пак пишете в коментарите. И до утре в 10. Чао!